Здравейте си, пътяги, и добре дошли в нашия канал за забавления. Първо искам да помоля всички хора, които нямат 18 години, да напуснат това видео, тъй като то е предназначено за хората, които имат 18 години. А чакай, какво ще правим? Сега ще ти кажа. И второто, което искам да помоля всички хора, които имат 18 години и правят някакъв вид залози, моля ви се, съобразявайте се какви суми залагате и залагайте суми само единствено, които може да си позволите да загубите. Днес съм на гости на IC Cube. Какво ще правим? Ела. Седни, аз ще ти покажа. Седни. Ела си, врачите ми. Не ме правиш комарджия. Няма никой път, сега ще науча как да натискаш с пръчетата. Само да не ми кажеш нещо, не трябва да ставам комарджия. Няма да станеш комарджия, обещавам ти. Комарджия не мога да съм. Добре. Чакай, ти почина. Сложиш 20 тинки. 20 тинки, аз просто исках да си закръгля баланса. Виж сега, принцип IC Cube. Това, което искам ти кажа, братле, е, че аз не те викнах, за да се видим. Ама, врачето, ние имаме по принцип 1,5 на баланс. Чакай малко. Какво правим сега? Играме комарче по принцип. Заредили сме 1,5 акаунта, братле, и няма да играем на 1-2 лея по принцип, но зависи де. В смисъл, аз като един така стар комарджия, знам горе-долу как да играя. Ти си по-млад от мен. Аз съм по-млад от тебе, но играя комар от горе-долу от как се помна. В смисъл, от малък още залагам. И горе-долу... Какъв ти е бил първият залог, като си бил бебе? Като бях първият залог, бебе, нали, нашите залагаха между мен и брат ми, кой първо си спука главата. Майти си. Ето го белега. Здрасти хора. Днеска съм тук при кумбата в неговия офис. Той ще ме учи на комар. Лошо. На хубави работи ще го научи, само това ще ви кажа. Милички е IC Cube. Искаш ли да натиснеш пръчето да виж как се натиска? Вече си 100 лева напред. Еми то по принцип на 1,5 баланс, братле, 100 лева. Натисни с пръчето, е тук, виж, е тук, където е това. Виждаш ли където има две строкички? Натисни с пръчето. Турбозавъртане за турботарикат. Турбо да ви завърта. Да. Ех, за една бройка, давай, натискай с пръчето. Трябва да вържи, виж, забавно ли ти е? Да, много ми е забавно, много ми е забавно. Забавляваш ли се, IC Cube? Колко трябва да стигнем 2000? Ами, ако те устроиват 2000 лева, по принцип аз лично не съм голям фен на печалба за 500 лева, но... На ти какво искаш, колко искаш? Еми, чакай, ние залагаме принцип, 10 лева сега. Да, не, ние. Ти залагаш от 10 лева. Не, няма проблем, IC Cube, виж, тая... Ти ще ме измамиш, после. Няма да те измама, няма да ще... Имахме 1500. Къде са парите? 1500, няма. Ето виж, значи виж, това, което правя в момента, аз му викам пиано. Видиш ли как сменям залога? И общо взето на пианото съм за. Искам аз да посвиря. Давай, посвири на пианото да видим. Тан. О, май не ставаш за комарджия, врачето ми, не знам. Ставаш ли за комарджия според тебе? До сега нямаш един Тан. Запис. Дай, закачи на момчето на 20 лева, бе. Дай още и пътай. Не, натискай до 1,3 на 20 лева. Слушай ме мене. Не, давай, 20 лева? Да. Не, това е много. Давай, слушай ме мене. Натискай, това са... Ти си измамник, ще ме измамник. Не, това са... Аз и колегата сме ги вкарали тия депозити. По някакъв начин ще ги избиеш, аз съм сигурен. Ако не, ще си продам BMW-то. Не, аз ще го продам на тебе. Ами може и така да кажем, да. Това е много, това ти сега... Не, аз... Ти ще ми режеш пръстите. Няма бе, брат бе, давай смело, няма страшно. Оп, ето виж, изби се. Аз да ти кажа. Как се избих? Ами, значи сега ще ти кажа, записа е горе-долу 90 лева. И 5, 3, нека е там. Давай, натискай. Изкарах ли? Еми... върнах ги, почти ги върнах. Почти ги върна. Колко? Ето, върнах ги. Еми, това са 40 лева. Какво значи? Да ги събереш по-бързичко. Пак ли залагам на 20? Ами, ако ти е забавно, аз според мен най ще повратеш. Това е много пари, това е много пари. Знам кое ще е забавно обаче. Знам кое ще е забавно и... Сега ще го сменим. А това е обучителен стрим. Обучително видео, кумбата ме учи на комар. Как да бъда комарджия? Милички ми IC Cube. Не, нали, доста хора ми писаха, IC Cube, нека бъде комарджия, той иска да играе комар момчето, аз викам глупости, той никога не искал и днеска викам ело да пиеме по едно кафе в студиото и той дойде и тък му си пах кафето, вика какво ще правим, аз му послах комарджийския сайт. Да, аз не знаех, защо, какво е IC Cube, ще ми викаш IC Cube? Е, сега ще ти разкажа, само кажи коя игра си харесваше от тук. Ето аз с камбанките. Айде, пускаме камбанките. Не ли играхме? Не, играхме друга, играхме малката и сестра. Аз знам, аз съм гледал твоите стримове, трябва 5 камбанки да ми се падне. Да, и те също тук са 5, аз съм ги фанал последния път и директно съм излезнал от играта. Браво, е така се прави. Аз знам, че когато спечелиш на комар, трябва да излезеш. Ами да, по принцип така е, аз затова съм излезнал, но играта ти помни историята. Искам по-бързо скоро. Добре, ти си човек IC Cube. Натискай смело с пръчето. Готов ли си? Ако се паднат 5 камбанки, какво ще направя? Ако се паднат 5 камбанки, се събира сумата, която ти си пад от камбанки. Като предизвикателство. Ако да фанеш 5 камбанки, какво да направиш?
Ако фанеш 5 камбанки, те предизвиквам да играеш следващите врътки на 10 ля. Де, това са твоите пари. Това няма никакво значение. Айде, 5 към. Е, 100 ля. Май само една. Още 4 ти трябва Ice Cube. Ама пък ако свалиш града. Ice Cube, защо му викам? Сега ще ви кажа, значи във къща инфуенсърите още на визитките. Една от, да кажа ли имена? Не, няма да кажа имена, да не няма се сърди. Губа, няма губа, няма. Абиш, какво, колко ще ме губи, ще ме губи. Няма, сал... няма. Е, само е така, вика, нямате губа в къщата, вика, нямате губа и хоп, има ЕВ после с глоби. Аз знам, аз знам. Милички ми, Ice Cube. Няма такова нещо, няма натискай си смело, няма проблеми, няма проблеми. Ако не паднеме на 1000 лева, ще сме добре. О, ти ще ги избиеш ти камбани днеска, братчето ми. Камбаните звънят, а теб те няма. Ах, милички ми, милички ми. Не, в интерес истината. Почнах да го викам Ice Cube, защото едно от момичетата в, долу в студиото, където снимахме визитките, му каза Айси. И аз оттам Айси, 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 Айси. Не ми е казал Айси. Ами, ели. Ели, сеши се. Спомням даже. Къде са ми 5-те камбани? Ти няма си измамник. Ги. Аз съм измамник, измамихте, да. Ти ме измамник. Пирамида джи е измамник съм аз. Аз няма да спра да играя на това, докато не ми спадна 5. Добре, добре, добре. Си пътяг искам да ви питам, тоже според вас. Давай, давай на 10 ля. Давай на 10 ля. О, ой! 4 към. Не, не, не. 10 ля таван, 10 ля таван. Аз така ще се кефен, без да знам. Милички, ой. Според вас, дали ще тази екип кумърджия? Ето, това е, това, това е знак от съдбата, да. Няма да стане кумърджия от него. Не, според мен може да стане. Жената не ми дава става кум... да става. Тя какво ти каза? Същност направи ли? Не става и кумърджия, вика. Така ли ти каза, да, да. Миличка? Аз викам спокойно, спокойно, той кумбата, той ще ме пази. Той ще пази, да. Да играе разумно. Да. Не, по принцип това, което правиш в момента, не е разумна игра в интерес на истината. Но, тъй но като... той е за вас, вие да не го правите. Той го прави, за да не го правите вие, точно така. То, това са твоите пари. Това са моите пари, да, значи това са... Да, ние направихме партия с това, с колегата и това аз знам, че ще се избие. Не, по принцип тук има много големи камбани. И гранда една камбана ти е 500, ако се береш трите камбани гранд, това е да ги отцъкни го. Избери си черно или червено, какво ще бъде? И пет пъти трябва да познае ли? Не, иди пъте. Черно или червено? Добре, имаш вече 40 лева. От 20 ги направи 40. А мога ли спра? Може. Искам да спра. Добре, е тук цъкаш. Това? Да. Браво, Ice Cube. Е, ти си готов, готов комърджия. Натискай, натискай. Ма продължавай да си натискаш. Искаш ли ти покажа едно друго тарикатско нещо, ако са ти омръзнали камбаните, разбира се. Искаш да ги фанеш? 10 към, още 10 пъти. Айде, не, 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 аз искам, ама аз искам да ги фанеш. Аз искам да ги фанеш. Защото обещавам, че ги хвана. Да кажа ли какво е вепчето хората да видят? Колко станах? 6. Натискай, докато не ги хванеш. Искам да видя какво ще хванеш тия камбани. 9. Последна е тук майка и баща. Заклеям се, че ще хвана. Да. Камбани. Ей! Гледай на втора какво прави. Да, знам, аз знам. Ама според мен. Не, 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 свърших ми парите, аз вече не мога, това с твоите пари. Добре, сега ще ги хвана тия камбани. Специално заради теб. Да, бе, ти се едно нещо по-различно ще правиш. Да. Сега ще видиш. Може играеш на пиан. Да. А, защото си пиян. Защото съм пиян. Добре, май няма фърли камбани, Ice Cube. Аз ти предлагам да сменим играта, братле. Айде, айде, мани, мани, колко. Е, виж, град. Добре, добре. Ще ти ги върна. Ей, ма, няма, бе, братчето, аз ти казвам, аз съм си стар комърджия. Просто знам как да игра. Е, какво знаеш, ти не цъкаш рандом копчета? Не, ами не, рандом, ти си мислиш, че е рандом, но не. Искаш аз да ти покажа? Да. На 50 лева. Не знам дали ще закачи, но пробвай, направи една врат, кайде. Верно? Да. Мечка страх. Не, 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 давай. Ах, ако те беше вкарал обаче 50 лева, щеше да изкъртиш, братле. Тук ако не ни вкара до 800 лева, значи няма да ни вкара въобще. Ой, тук има камбани. Има на... На всичките игри има камбани по принцип. Аз мисля, само там има камбани. Не, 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 не. Тук ще ги фанем 100%. Еми... Често казано... Айде на ще! Айде на ще! Е, това е, видиш ли врачето ви, казах ти, че тия парички са за това. Айде пак. Не, бе, то това не беше нищо. Значи седмици трябва, ако беше затворил петиците, отзад ако ги беше дала братле, са 200 лева по 40 линии. Са много пари. Много, много пари. Много пари са, много пари са. Но сега ще ти фана камбанките и ти ще ги изиграш. Ама виж, върне, вече сме напред, аз викам да спираме. Да спираме какво? Еми, спечелихме 200 лева, трябва да изкараме. Сега ще видиш, само да фане камбани, братле, и ще погледнеш за какво става просто. Камбаните звънят е стартер пак положението, братчето ми, да. Ако не... аз пипнеш, ще се хванат камбани. Айде, давай, ще станат пак на хина. Няма, няма, натискай. Как натиска на 50 лева с ръчичката? Аз не мога поверам, бат. Право изтръпнах. Въпреки че той е сета, ти дали ще изиграеш 5 въртки на 10 лева. Е, няма, няма, трябва да си от начало. Сега още една седмица нямаше да хвана, защото не си от началото. Да, е, точно не, това е измама. Измама пирамида джиска. Страшна измама.
Добре, аз ти предам до 1.5 и да ти покажа една друга далавера. Айде, че камбани просто мой да не фърли. Е, нищо не, 50 ля. 50 ля разходи? Да. Кое ми ги дава? Опа, е тук листия магни... такова. Детелинките ми, ти не знаеш ли за детелинките? Аз никога не съм виждал 4 листни детелина, това е лъжа. Тук трябва да са 3 листни. По принцип... Аз имах игра така кумаджийски, ще я сложа с 3... С 3 листа ще я оставя, братле, аз защото... Айде. Ето да, това приоро няма да е лош запис. Това ще е към 100 лева. 225, добре. Така, искам само да фана ни към банки. Ах, айде де. Ама аз искам да ги хвана. Добре. Ах, давай ICQ, ти ще ги хванеш. Аз съм ги развъртял вече. Дай ми тука натисна с пръчето. Ай, виж, по два пъти като натискам и пада директно. Ми да, това е спиране на барабаните. Един вид, че ги... Смисъл това му се казва на този начин на игра, му се казва спирачка. Да, има различни начини на игра. Аре бе, къде си тия камбани? Може още да не вкара. Или може. Никъде не пиши, че трябва да ти ги вкара. Никъде. Не, никъде. Вярно. Милички ми ICQ, ами няма брачно, аз... Последно натискане. Добре. Не можах. Дай до 1000 лея да сменям, ай. Дай на петля. Сега лев 50. Пате, няма никакъв смисъл да го правиш това често. Кога ще те вкараш, ще фана яд. Аз лично мен винаги ме фаща яд, ако ме вкара така. Да. За да смевиш. Да, да сме точни. 1000 и отзад напред пак 1000. Добре, ICQ, добре. Както кажеш ти, така ще няма никакъв проблем. 500 лева загубихме. Ами такова е. Виж сега, сега ще ти покажа другата рикатска схема, братле. Това са другите игри. Това са ебай бонуси. Аз лично играм... Ебай бонуси. Еми аз така им викам. Ебай бонус? Да, а, eBay бонус. Ами че си купувам бонус един вид, разбираш ли? А, спечелих 100 лева. Не, това е просто аз съм си купувал бонуси преди. Готови си да рискуваме 320 лева. Айде ще ги рискуваме 320 лева. Чакай. Играта на дяло ми. Тук още платихме 320 лева за този бонус. И трябва... Какво трябва? Еми трябва да фърли нещо на 320 лева. Да, ако даде. Натискай с пръчето сега, ето тук. Където иде. Натискай с пръчето само и това е. Добре, започваш по принцип. 10 лева. Не. Виж сега, то екс го събира ето тук и то екс ти отива ето там. Видиш ли го? Трите хикса, да. И сега всяка една врътка, в която той ти хване печалби с ето тези, където дига ръката. Виждаш ли? Кои? Ами то вече ги няма. Той е малко нещастник то. Аз много го мразя. Тоест... Ах, майко, 10 екс, добре. Сега всичките печалби, които ти даде, ще бъдат по 13. Тоест ети 1.60 ги умножава по 13. Значи 20 по 13? Да, реално да, но в момента нямаме нищо. Сега. Ето тук ще фане, сега всичките печалби ще станат по 15. Всяка една врътка. 15. Сега вече, не, 3.68 по 15. А, обаче сега се вдигат. 8.48 по 15 ще стане. По 15, да. И сега вече екса тук ти става 15 за постоянно. До края на безплатните врътки имаш още 7. О, до момента 127, сме. Да, до момента сме на 160 лева печалба. 320 да сме да, избили. Точно така. Само че има потенциал, защото имаме голям екс. Имаме вече 20 екс. Тоест, 20 екс имаме в момента, което означава, че всяка една печалба до момента каквото даде ще бъде умножено по 20. Ааа, нищо не разбрах. Няма проблем, сега тук трябва да даде X. Ама няма да даде. 203 лева, още 120 лева трябва да се избие, аз мисля, че този бонус ще се избие по някакъв начин. И аз мисля. Сега трябва да даде зелените часовници. Ети, трябва. Още два поне. Още два зелени часовника и X трябва да фърли. Добре, плащаме 100%. Не, еми, да, ама избихме бонуса. А, по 25? Да, избихме бонуса и сме на печалба. Така ли? Да, на печалба сме 55 лева. 55 лева. Ева врачето ми, Кой ни ги дава? Обаче сме още назад с 500 лева. Още сме назад с 500 лева, затова ти предлагам да купим още бонус. Ето купих още за 320 лева. Ти. Ама не, то по принцип може да фърли нещо много сериозно, братле. Може да ти фърли по 1000 екс на зал, може да даде 3200. Защото това, което фърля дядо ми по принцип. Аз му викам дядо ми на тази игра, тя се казва Gate of Olympus. Да, от, да, добре. Това е Зевс. Ами не е точно, това е дядо ми по принцип. Пълен нещастик и бокук. Аз го храна, не, аз много го мразя. Щото повечето пъти ми взима паричките, но както иде, ти си късметлия май, защото тебе те хареса така. Както гледам, фърля ти екчета, на мен въобще не ми фърля екчета. Фърли екс, брат, фърли екс. Дядо Зевс, дядо Кумбаро. Ай, той свърши това, той е. Дядо, фърли екс. Бокук е, братле, пълен бокук е това. Еми не, той не ме чу, той... Дядо Зевс, бате, милички, как миличко го пита, бате, аз не го поверя. Никак, нали? Аз го псувам постоянно, нещастник, бокук. Не, няма, той затова не ти пуск. Еми как да ми пусне? Една жена, като говориш така грубо, пуска ли ти? Жена, да. Оооо, добре. Зависи от жената. Има такива жени, които обичат да им говориш по това начин. Дядо, назад сме сега. Назад сме, много сме назад даже. Добре, ще купим един постоянен. Еми, или?
на следващата игра. Искам да купиш ти на една игра. Аз сега ще ти покажа на кои игри може да си купуваш, ще направим един новий бай бонус и оп, пръстените, добре. Дай екс, добре бе. Екс. Пръстените са ни от най-силните символи, да. Пръстен... и коронките са най-силните. Скатер. Скатер, още, ако... два, още, още два, ако хвърли, още два. Оп, часовници, дай екс, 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 екс. Ах, майко. Добре бе, екс, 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 екс. Леле, къв си покупти. Аз се участвам. Аре, дай скатер, де. Скатер, скатер. Добре, имаме ретригър. Браво, браво, ICQ. Браво, ICQ, ма нямам ексове, нямам, а, имам екс. Ретригър сега ще умножи още 5 въртки, ще ни даде отгоре. Ооо, да. Браво, браво. Да. Значи 3 скатера е бонус. Още 5 въртки 5... печелиме, да, което е много важно на тази игра. О, добре, добре. Хубаво е, хубаво е, искам... то бонус може да се изплати. Коронки, коронки. Коронките са много хубави, да, по принцип, ако ги хвърли. Ние... важното е да събираме ексове и да имаме приора, и тук аз съм събирал до 50. Аре, дай един ретригър, бе. Ах, майко. Ах, милички, ами ICQ. Как ще си стане комарджия, миличкия, миличкия? Не, няма, не, не. О, че го научим да натиска с пръщите. О, петичка, добре, добре, това е хубав добре. Екс, да, хубав екс е. До тук имаме по 11. По 11. Първият път по-добре беше. Еми, не, не, той е по-добър по принцип. Сега а отива към по-добро, да. Сега, верно. Оп, добре, да, тук имаме 13 екс. Ами имаме още 10. А имаме 13 екс. То бонус трябва да се избие по принцип. Печелим го, печелим го. Даже отгоре. Даже и отгоре, бонус. Даже и отгоре. Даже но отгоре. Има време по принцип, защото по принцип наистина мога да направи много хубава печалба това нещо в момента. Потенциално. Е. Още дай един скатър, да, още един скатър. Имаш поле, майко. Дай ретригър. Добре бе! 8X! Тук я убиваме, IC! Тук е по 21, братле, 28 по 21. 601 лева, до тук сме 806 лева. Аз ти кам. Е, браво. Добре, и бе. И продължава, 23X, 23X имаме в момента. Това ако изсипе една хубава печалба, знаеш какво му остане, брат? И имам още 7 врътки, много е потенциално. Все пак сме 1000 лева назад. Абсолютно. Но ние ги избихме почти. Избихме ги, избихме ги. 3X, айде нашите. Има, имаме 3X, айде нашите, да, да, имаме вече 26X. 26X, точно така. 26X. Милички ми, милички ми, ICQ. Е, сега, ти си ми накъде, но виждам тази. О, 8X, добре, добре. Имаме още, о, по 34. Обаче имаме 34. Тоест, ако ти даде 50 лева, ти ги умножава по 34. А, то си стои, то си стои. То си стои, да, и не мърда. Той екс умножава всяка врътка. Браво, в която има ексове, разбира се. Браво, браво, много добре. Бори, то затова е хубаво да ги събира. Айде, над 1000 лева дреме. Да, но. Дай екс де, дай екс де. Ето. Бокук е, да, да, Бокук е просто. Бокук. Опа, е, сега вече ни трябва екс. Ретригър, ретригър. Екс, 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 екс. Уу, екс, дай, моля те, дай екс. Дай екс, дай екс. Леле, какъв е Бокук, бате. Само ли да даде екс? Не. Но, но се върнахме там, откъдето започнахме. Точно така, нямаме загуба. По принцип, след печелиш бонус, ще купа още един бонус. Това е старо комарджийско правило. Добре, трябва да си ги записвам. Да, хубаво е, хубаво е. Аз ще ги запомня, аз ще гледам това клипче. О, 12X! Много добре започваме! 12X? Да, да, 12X. Много добре започваме. Много добре, добре, да, да. Много добре започваме, ICQ. Айде, екс. Стане, имаме 13 завъртания още. Има още. Сега ще имаме ретригър, заби. Ау, нищо, това не е проблем. Преди, когато една игра ти забие, мога да пуснеш отново и тя пак ще тръгне оттам, където да, е спряла. Да, така, тъй като заби, тъй като някой ме открадна от интернета, продължаваме оттам, където... Да, върнах, върнах. А, мамичката му стара. Няма проблем. Давай, ексове, моето пате. 12X имаме принцип, много хубаво започваме, обаче ако умреш е хубаво... Няма да умре, нали? Не. Още 3 пръстена ни, трябва ти екс. Колко ексове имаме? Еми няма, имаме 12X, ето сега вече станаха 15. Виж, ето той екс тука, този отият там. 12. Да, станаха 16. 19X, да. Това е хубав екс, имаме 8 врътки, доста потенциален. Още 2X. Е, не, той, е, да, ако ги хване, тогава ти го слага към общи, ако не ти ги хване, значи те му трап. Темотраф, какво значи темотраф? Темотраф е пишкане, да, на немски език означава пишкане. Темотраф. Да, темотраф. Добре. О, 2X. Ама не го фана. 3X, е, добре, тук го фанах. Сега жълтите трябва да фанеш според мене. О, и 8X, добре. Не, това се е по-добре даже от предишното. Не, няма да е по-добре. Имаме 3X, но не знам какво ще хвърли. Сега трябва да даде нещо от силните символи, за да се закачи. Ама... ето, сега ще се закачи 16 лева и сега ни трябва X. Спешен. Няма да го даде. Еми нищо де, мамка му. Добре, искаш сега ти да си избереш една игра, на която да купим бонус. Искам. Добре, кажи на коя игра. Коя игра ти е така ти харесва? Чак само да видя. Да, добре. Бай бонус къде? Предния път съм купувал бонус за 40 лева, давал 676, сега може да се изплати. Така. Къде е бай бонус? Ами в ляво, обаче трябва да дигнем малко. Сега за 40 лева няма смисъл. Купи за 250. Дай нагоре, от ключчето. Ключчето. Да. Така. 240. Да, е така е супер. Бай бонус. Да. И сега цъкаше това тикчето. Айде нашето. Айде сега. Сега ако хвърли 4 бонуса, ще даде повече врътки, но няма да даде. Добре, и 7 стават попри. И 7 стават. И сега си избери 7 или 15 искаш. Обаче едните са такива, които остават, другите са такива, които са на случайен принцип.
Кое е по-добре? Ами, според мен е лично 7, но на тебе мога ти хареса повече 15. 15 е повече. Добре, окей, да. Това ли е по-добре? Да, цъкни го. Не е по-добре ти по принцип, но аз исках да го цъкнеш, за да видим какво ще стане. Интересно ми е, мога пък на случайен принцип да хвърли повече. Да, ама те са празни. И как? Няма кученце вътре. Mm-hmm. И то пак само си го прави. Само си върти всичко. Ей, сега ще изкараме милионите. Mm-hmm. Добре, тук може да хвърли нещо, по принцип. Ето виж, Гришо да мопса. Гришо мопса. Гришо мопса, да. Изплати 12-13 лева горе-долу. Пускай Гришо. 20? Тук браво. повече няма ти харча от парите. Това е последно. Няма проблем, ICQ, няма проблеми. Миличкия ми, не, то може да фърли нещо, брата. Така че... Аз тук не разбирам какво пуска. Там ги научих. Тук на случайен принцип ти фърля ексове, обаче ето ви са бяха хуй ексове и не фърли нищо. Колипките са ексове. Да, колипките са ексове. Пак ексове има. Ама тук на случайен принцип мога ти да дам 2, 3, 4 и 5 барабан. Къде ти работи? Еми, това е 2x, това е 2x. Да, ама къде ги пише общо колко? 2x, ами трябва да ги сметнеш. 2, 4, 6 екси имаме в момента тук. Да, ама къде ги пише общо? Тук ги няма. Тук е само на всяка вратка. Всяка вратка е различна. Но тъп. Ема дама, тук са повече линиите. И е по-голям шанс да ти фърли се едно. Ето сега имаме 6 екс отново, обаче Гришо не го фана толкова. Тук трябваше да има един Гришо. Точно така, или една колипка трябваше да има. Или лаут, но... Това е Гришо. Колко още? 3 завъртания. Има още 3 вратки, да. Ние нищо не можахме да избием. Ми то тук... Хубавото на тази игра, че една вратката трябва, за да се избие. Сега на третия, оп, още един екс. Може и да фърли още един. Айде. Ах, майко, нищо не фана пак. 3 се ле фърли. Бокукия, да. Аре бе. Да, направо спей се цъкаш да не ги чакаш. 3x, 2x, още 3. Добре, още един път. Айде. Нищо и то не фана. Да, линия 44. Я виж какво стана, купих машин. Да, видиме на 7, какво ще кае. Няма брат, аз трябва поне да избиваме тия 7 стиле по някакъв начин. Поне да стигнем до 1.5. Добре, имам екс, не е празен. Добре. Сега на третия барабан ни трябва спешно тройка. Тройка, добре и двойка става. Така. Какво стана? Имаме 6 екс в момента, който остава тук. Сега още ексове, хвърлиш още сега по-добре. Сега остава на седмица. Да, тук остава, да. Не ми кажа, че така. Ето виж, почти го избихме. Аз ако знаех, че остава ексове. Виж сега, толкова иска да ти фърлиш, ще ти фърли без значение от вратките. Добре. Дай още, дай. Сините кучета са най-хуи по принцип. Песовете. Да, сините песове са най-хуи. Ето, избихме го. Избихме го този бонус. Ама ние не играем за печала, врачето ми, трябва да купим още един бонус по принцип. Ти каза, че напечелиш бонус, това се е... Се повтаря, за... да. Въпреки че ония път не се изплати, но този може и да се изплати. Сега ще видим. Сега ни трябва тексове на друг... Добре. Имаме вече две тройки. Имаме две тройки, той е доста потенциален да се избие ICQ. Розовите... Добре, тук е хубаво плащането вече. Много хубаво плащането. Добре. 45 лева, добре, ги фърли тук, да. Айде розовите, дай ги розовите отзад на момчето, бе. Дай ги розовите отзад, бе. Нема, врачето ми, нема, ето 455. Двата барабана. Добре, айде ще ти покажа една друга игра, която също е много масова, която много бонуси се купуват и на нея. Добре, искаш ли да направим един последен бай бонус на нея? Айде. Каквото стане, братле, да. Ще сложа 450 лева. Ако успеем да си дублираме парите, ще е добре. Ако не, ще сме на загуба и така. Айде, 400. Абе, то също се... 500 лева. Айде, давай. Все 200 лева ще ги направи този бай бонус, но да видим колко дали ще... Айде. 560 лева бай бонус, брат. Добре, екс, спешно екс ни трябва. Ей, тук пада на случай. Оп, добре, 10x. Десетка, вече сме на 220 лева. Браво, бе! Добре, бе! О, тук ги избихме, червено сърце. Остана, бе. Е, тук ги убихме, братле. Айде, нашите. Едно и две от тази вратка само. Айде! Вече избихме парите, брат. Суит бонанзата е велика игричка. 5x. Имаме 5x, да. Ама той ето виж сега. Сега мога да паднат още. Дай още един. Още една бомба. Айде, дай още една бомба. Тук е моти да изтои. Да, не, може да паднат много бомби. 100x. 8x. Да, може да паднат. Аз съм фащал няколко пъти стотиците и 50x има. Избихме се, братле, и даже сме на печалба в момента. Да, даже сме на печалба 200-300 ля горе-долу. Да. Комара обича смелите врачи. Обаче не играй като мене, наистина молец. Не. Искам да играеш разумно. Ако ще играеш някой ден, просто играй разумно. С къси залози, ей така, на лев на 2, идеята да забавляваш. Вместо 1500, 15 лева. Да, примерно. Еми ето, виж сега, избихме се, даже сме 200...
48 лева и 59 стотики печала. Така че... Щастлив съм. Ти си щастлив, да. И аз съм щастлив. Да, не ти похарчих от парите. Да. Даже ти изкарах 200 лева. Даже ми изкара 200 лева, за което съм ти изключително благодарен. Ами, хора, това беше обучителното видео на ICQ. Ти доволен ли си? Хареса ли ти хазарта? Да, да, да. Не играй като мене, моля. Няма, няма. Купувам още един бонус. Нали печелиш бонус, още не си купува. Не. Добре, айде, ява, айде. Ама ти веднага искаш. Ами аз бях готов, добре. Добре, си пътях и слушайте какво ще ви предложа. Аз съм на гости в Найцака канала и затова ще ви пусна една оферта на вас, за да го прецакаме него. Ако този клип събере 600 лайка, той ще направи една сесия с 600 лева. Негови пари обаче. За да видим как ще играе. Да. Ако събере, айде до 1000 лева. До 1000 лайка, защото... Са, BMW-то трябва да влиза в сервиза, не може така, не мога да ги оставите с 1000 лева, ама аре, примерно, ако събереш 600 лайка, ще направиш аз с 600 лева. Добре. Или с 500. Добре. Не, 600. Колкото лайка има толкова? Договорен. Добре. Ами, това беше от мене, ти искаш ли нещо да кажеш на хората в този канал? Тия 1700 лева, сега кумата ще ги заложи в неговия стрим. Да, най-вероятно. Не, най-вероятно. Аз това ще направя, но... Четвъртък ли си? И когато ми се играе комар, братле, днеска не знам даже къв ден е, но днеска е ден за комар. Така да. Че, ами това е да. Последите кумбата. Последите Ицака. Абонирайте се за кумбата влогс. За Ицака влогс. И да, и гледайте този канал, ако ви е харесал, дайте предложение долу в коментарите дали не искате да направим един стрим общо заедно с него. А що ги гледаш там, а не тук? Ами защото, да, те са тук, реално, ама там са ми по-симпатични, защото хората се харесват повече в профил. Миличките ви. Ей, гледай ги, е така, като катарачето, той, защото има голямо ухо и стои така под наклон. Ага. Потъгъл. Да, и ги гледа така отгоре-додолу. Миличкия ви. Айде. Чао си, пътяги, беше ми драго.